Язовир Прогрес сме. Трети сектор. Ега е колада. Лекичко вали. Аз съм разпънал тук едно чадърче. Тук някакви скали отдолу камъни. Не мога да забия колчетата. Явно е по-за шаранджийско място наистина. За стойка. Ева къде. Мисля, че това е първата риба. Та е първата риба. Браво. Докато правя интрото на канала е хоп. Е първата рибка. Клъвна. Къде е първия красавец? Това е тук мястото, Ачо. Трети сектор сме. Има някакви скали отдолу камъни. Всичко точно. Пожелайте ни успех, ударете един лайк. Тям да приметам. Продължаваме с рибола. Вече имам една разкачена риба. Ходях да взема кафеварката от колата. И докато слезна, то се е дърпало, обаче явно не се беше за всяко хубаво, само за всяко. И дори тук до брега някъде успях да дърпна и това е. Добре е. Времето се прояснява, дори доколкото виждам. Намаля вече. Само прокапва. Мисля, че съм се нагласил добре. Ето и кафенцето става. Сложил. Ячката хваща. Видим. Разузнаване от скъпото. Какво? Три години сидяха без резултатно в клопата. Кое? Ай тя. Чесана на барпен на байте Иван. 4 години стояха в кошницата без да имаме една риба на тях. То не бяха заворки, то не бяха тези. Две рибките. Още не са толкова големи. Кукичка без контра ползваме. Аз съм с две без контра и една с контра. А, виж къде е, че са нафърляни на земята. Опа! Ти хубаво, че ме послуша. Так му с тия чесънчета. Добре. Доволно. Разписахме се. Сега очакваме само големи. Надяваме, че ще се работят. Големите топчета ще заработят и ще привлечем. Аз на едното съм на по-едо, другото е на малки буйлчета. Така че желаем успех на колегата, ударете лайк, да можем да покажем още такива хубави риби. И да, най-важното, да пуснем дрона. На липсване дрона, като пуснем дрона, още по-големи ги хващат. Предвидливо захраних на две точки. Едната право срещу къщичката,
ръката, както ме ориентири, и леко вляво още една точка за храни. Дегилета направи. Защото знаех, че може да се наложи. Въди трета въдица. Трета въдица нямаш ли? Няма да съм с трета въдица, с друго ще съм. Добре. А тая макара, дето ти я подарих. Това е много хубава работа върши. Аз точно на една такава и аз навих, за да мога да ползвам с ракетите. Защото е голяма шпула, много метра се събира и добре се изхвърля, иначе не е много за риблов. Не, с тия 23 лева цена там не става толкова много. Бе, хотим да видим кафето дали е готово. Дали го засяках обаче? Не го засяках. Може би се забавях докато включвам камерата. А може и наистина монтажа да е някакъв тъп. Стана намирен монтаж, вяра да нямаш. Да. Куката е без контра. Не, май има контра, има. Куката е с контра. Thank you.
Едно е да гледаш мача от ложите. Второ е да си на гипката на място. И трето е да си на терена, майко. Стига, не. Стига е, мамко. Трябва да не са по-шо сега. Прибрах дрона. Те връх му умрдат. От ляво или от дясно? Не. Да. Не имаш и риба. Да. Значи прибрах дрона и е го. Това е. Докато бях го дигнал дрона... Няма мисъл, дарете още един лайк. Ето вика и за Ачката. Нашия талисман. Майко, дали би имало записано как ми удари? Сега? Да. Малко да. Майстора си е майстор, няма да се плашиш. На следваща толкова много храни, толкова много чудо. То са е фанало, дърпа от сумати време. Ах, коста така! Дърпа от сума ти времето и чудовище, бре, на хариза, на кука, надявам се. Вчера навих макарата. Купех ново влакно, защото старото влакно вече много стана 100 годишно. Това е на ананас, пак от същото. Гадайте накъде е тук отпреди вече. Не съм ловил до сега на 3 фидера и малко ми е... Това е на намерен монтаж от... Добре. От Загорка. Кукичката е малка, но е с конта. Чакай, ще оплетеш, ще покъсаш нещо. Чакай, че той е хубаво. Доста добър маймунек, чакай. Ето. Чакай, ще те пуснем. Добър шаран. Продължаваме с... Не. Ей, оплюска ма целия. Що трябваше да го прави сега, тъй? Това е на другата въдица. Докато едната извадих и на тази е кознала. Две риби едновременно и заваля. Да служа качулката. Значи... Това е чудо. Така съм без конта. Но успея да изкарам. Ей, изтървах я докато се сложа качулката, значи. Изтървах я докато се слагам качулката. Държаха обаче явно. Тиди. Заваля. Два удара, от които едното изкарах, другото не успях. Слагах качулката. Явно го охлабих и до там бях. Един удар, втори удар, а така хубаво да дръпна. Обаче аз слагах качулката, отиди. Тя камерата беше пусната, не ме преценяваше това нещо.
на тървата. Не, ама смисъл, това знава ли, че това вече се предаде. Да, няма на тървата. Имам трябва на тървата. Да, стирам и аз. Да запиша една асистенция. Браво на майстора. Каква голяма ракета Союз. Не, това са и тия руските ракети сега последните. Кои? А, не. Как не? Те са междуконтинентални. Заваля. Цял ден ще те. Ей, бах, и на двете въдици ли? Ей, тука някъде отпреди. А! Да. Чакай, че тя е другата въдица и ние. Тя е и тая опъва. Ама, на мене не ми е отпуснало. На мене, на двете ми е как кодна. О! А! Е, това вече тук трябва да е голямо. Бе. Тък. Ама браво. Ами не е много голямо, така че... Не, с три фидера явно е малко зор човек. Защото на двата... Да, на два... Е! Е, тук отпреди. Какво е? Абе, нещо има там, не камък ли, какво има? Не съм. Не съм, обаче оплети кордата нещо. Не. Е, това вече трябва да е някакво голямо. Стига, човек, стига, какво става? Баси, майка, ти знаеш колко голяма кука тук, какво има? Без тия мъки. То светли монтажа направо. Не знам какво става тук. Постоянно нещо се закача. Повече ли трябва да са на пътя риби? Не знам. Си му давам малко почивка и тя направо малко бъркват. И се разкачат постоянно. Hey!
Е, тук е някъде отпреди. Гледай, виж колко корда имаш, ще се откачи. Айде още един път. Този път ще дигаме малко нагоре. То няма как. Знаем вече. Айде пак на двете въдици. Какво става тука? Как се вълнува на пикера. Вълнува се, вълнува, само излез. Да стига скачане. Е, ке. Ще наем. Без брата. Пак е на кукичката от светлината горка. Чакай бе. Древния монтаж, кошничка 20 грама. А че още една? Бие, бие в твоята лиля. Ехе, това торпедо е. Епа, гей, ако прави. О, мале, ръката ми умаля. О, куче, ела тук. Айде, 5 кила. Ела ти, пиленца, припадко. Ела ти. Куче. Мале, каква голяма глава има. Айде, влизай в кепа. Айде! Куче, малей! Е, първата по-голяма риба! Направо съм въодушевен!
Човек, погледни за каква кухичка става дума, за каква смешка. За каква смешка става дума. Само погледни. Гледай, гледай. Бау. Мога да видя куката. Как се... Куката как се е забила. Ох, котьо! А? Мале! Ей, ей, ей! Чакай, чадо, чакай! Чакай, ще та снимам! Ще та правим известен! А? Как? Нека е ебат! Ама да щупи кепа, че си балфа. Тъй, той е хванал. Нагоре, нагоре. Няма тези, дето ги водях настрани, всичките ги изтървах. Последния беше поне 60 см. Дънък и тънък. Дълъг и тънък. Вятъра го опава. Не мога да стая да седна. Такова нещо и на загорка не е било. Направо. В момента в който хвърля и хоп, е вече е фанал. И другата ми въдица, нали има риба на нея? Коя е тази? Сигурно са заплетени, няма. А, той е сложил и кошничка. А, то смешок, бе. На загорка няма такова нещо, човек. Пласт си, майката. Направо. Загорка има много гора. Да. Много нагъсто. Много ясно. 30 метра, не. Добре, че не се отказвах Великиян за пореден път, ме поднесе един хубав Великиян. Хубав любов се получава днеска бастичко, времето е прекрасно. Не знам защо няколко пъти вече правим изпитанията. Значи... Това защо иди ти ходят на сен, какво и други ти ходят на сен.
Айде на... Ето! То си по-дебил. То шаран е по-дебил от мое. Но не беше. Що? Колеги, защото рибата е сляпа с едното око. Кьорави е шаран. Значи... Да. Виждате, с едното ученце е окей, другото не. Някое за кертер мечо много лошо това е. Рибенце, трябва сега. Защото не вижда. Да, не вижда къде отива. Но чипеса потръпна навътре. Айде, чак по очилата имаш наплискан. Айде. Браво. Добре, рачката да го видим и него усмихнат. Браво на момчето.